Нещо за перфектното ти тяло, тайната моля. Тялото ми не е перфектно. Без пържено, без мазно, без сладко, без газирано, без алкохол. Добре ли може от всичко по-малко? От време на време. И тренировки 5-6 пъти в седмицата. Не обичам да бягам. Но пак правя пилатес. И скоро отново започвам high heels. 77 кг. 58. Никога през живота си не съм била над 70 кг. Всъщност не съм била и близо до 70, така че може да си представите в каква депресия бях изпаднала. Но за това може да говорим в друго видео, ако желаете. И не забравяйте водата, нищо че кубика е 5,50. Това е от мен. Имам да ям още хляб, докато оправя и краката. Всяко нещо с времето. Довиждане и до скоро. И забравях да кажа нещо много важно, но аз не обичам сладко и го ям само в онзи период от месеца. Благодаря. А между другото ям и доста паста. От онази италианската.